Здравейте, хора! Днеска, понеже е Хелън, честит Хелън на всички, ще играем. Аз пак ще играм. Ще гледаме страшни видеа, трайното скери. Ето, warning има тук, в началото на видеото. Видеото е 6 минутки. Няма клипът да е много дълъг, просто е тъй. На едно видео ще реагирам, защото не ми се реагира на повече видеа. И... нека започвам. Мразя страшното. Тая музика дано да не ми смъкнат видеото, защото е... Моля се. Добре. Това го знам какво е. Наблюдавайте, аз няма се стресна. Аз ще ви казвам, ако се стресна наистина. Това го знам. Тая игра също отвратителна, едно отвратително момиче излиза. Само спойвам ви, най-вероятно и ви знаете. Спокойно, не се крия с нищо. А и ще ви кажа, ако се оплаша. Второ ниво. Със слушалки съм, тъй че звукът е ужасен. Скипвам малко, защото не ми се гледа толкова бавно как е. Не беше на трето ниво. Чакай. Опа, аз много скипвам. Явно тук е било. Да, това е. И ти го знам. Страшно, вау. Ти не го знам. Беше страшно. Джъмскер. Голям ще има със сигурност. Изкарах се акъла, добре. Оплаших се. Какво правя с живота си? Пак ли същото бе? Знам го какво е ти. Пак ще има джъмскер на някакво неочаквано място. Ама не знам какъв е. Моля се, не ме плаши. Един път се оплаших вече. Това е да те хипнотизира и после ти излиза едно като... Не знам какво е, де. Ясно. От този филм. Екзорцистът, гледайте го, яке. Тук пак ще има някакъв такъв странен джъмскер. Защо пак? Много го използват и момиче от това филм. Тук ще има пак гаден джъмскер на гадно място. Няма се стресна. Няма се стресна. Някаква... Какво беше? Въртележка, да.
И ще има много гаден джампскер, има чувство. Много гаден джампскер, искам да го гледам. Това трябва. Страх му е. О, не. What? Много му е страх, хора. What the fuck? Добре, последното пак поискара къп. Няма повече да правя такова видео, чак за другия Хелоуин. И пак ще има джампскер, аз съм сигурен. Еми хора, това беше. Най-вероятно това не трябва да го качвам, защото е с такова. Искам да го кача. Моля ви се, YouTube. Моля ви се. Сори, ама трябва да го кача. Моля ви се. За едно видеото да ви хареса, ако е така, абонирайте за канала. Никога повече да направя такова видео. Добре, ще направя. Само, че другия Хелоуин. И от мен, бай-бай.